Здравей! Днес ще разгледаме какви задължения имаш, ако фирмата ти не изпълнява дейност. Ще обсъдим и важни промени в законодателството, които касаят предприятията. Често, след регистрация на фирма, тя не започва дейност до края на годината и собствениците вярват, че нямат задължения към държавата, но това е погрешно предположение. Проблема също се появява при стари фирми, които са прекъснали временно дейност и собствениците са спокойни, но рискът от натрупване на глоби е реален. Ето основните ангажименти, които фирмата има, дори и да не е изпълнявала дейност. Изготвяне и подаване на декларация за предприятия без дейност е приложение номер 11 в Националния статистически институт. Тази декларация се подава от 1 март до 30 юни 2025 година и включва основните данни на дружеството и актуалната икономическа дейност. Подаване на декларация за липса на дейност в Търговския регистър. Срокът за публикуване на декларацията за 2025 година е до 30 юни. Това освобождава фирмите от задължението за публикуване на годишен финансов отчет. Ако фирмата има ДДС регистрация, дори и да не извършва дейност, е длъжна да се отчита всеки месец. Справка декларация по ДДС, дневник за покупките и дневник за продажбите трябва да се подават до 14 число на следващия месец. Важно е да се отбележи, че с промяната в Закона за корпоративното подоходно облагане и Закона за счетоводството, предприятията вече няма да подават декларация за липса на дейност всяка година. Ако са подали такава декларация за 2024 година и нямат дейност през 2025 година, няма да имат задължение за подаване на декларация през 2026 година и следващите години. Декларация за липса на дейност се подава за първия период, в който не е извършена такава. Срокът за тази декларация е до 30 юни на следващата година. Ако фирмата все пак започне дейност, трябва да се подаде годишен финансов отчет за този период. Дори и фирмата да спре дейност, ако има служители в майчинство, е важно да се подават всеки месец осигурителни декларации към НАП и болнични листове към НОИ. За всички тези задължения е от съществено значение да имаш ТРЗ специалист или счетоводител, който да ти помага. Надявам се, че информацията в това видео ще ти бъде полезна, за да разбереш задълженията на твоята фирма. Ако имаш допълнителни въпроси, задай ги долу в коментарите, ние ще се радваме да отговорим на тях. Бъдете здрави и успешни! До скоро!